Как ще завърши войната между МВР и нелегалните мигранти? Мои гости сега са Валентин Попов, който е председател на Синдикалната федерация на служителите в МВР и разследващия журналист Йово Никол. Добро утро, господа. Добро утро. Добро. Господин Попов, а, хем това, което колегите ви казват е сензация, хем когато ги слушаме, нямаме усещането, че това е някаква новина. Ние това си го знаем. Нали така? Ами. Бих го определил като сензация, ако се чуваше в една нормална от тая гледна точка държава. Ние очевидно не сме. И да, новина няма. Това го говорим вече дълги години. Той е натиск върху южната ни и частично върху западната ни граница. Не от вчера, е от 10 години. Не Парите вкрата... ли са проблема? Липсата на пари ли е проблема? О, Тези хора да се чувстват сами, изоставени, самооборудвани, самооблечени. Това е, това е, самооблечени. е един огромен проблем. Комплексен. Става дума и за пари, разбира се, защото оборудването и техниката, с която тия хора не разполагат категорично, поне не в достатъчна степен, струват пари, наистина. Сигурността струва пари. Колкото инвестирате в сигурност, такова ниво на сигурност ще получите. Но очевидно и категорично не става дума само единствено за пари, става дума за организация, става дума за липса на хора. От а, година, 2010 година до днес. Штатовете за служители на най-низките изпълнителски нива в Министерство на вътрешните работи, тези, които виждате по улицата, тези, които са по граница, тези, които влизат в горящите сгради, така. са намалени, щатовете имам предвид, с повече от 25%. Това, което през 2010 са го вършили 4-ма, колеги, сега трябва да го вършат 3-ма и то, ако имат късмета, някои от тях да не е в командировка на турската граница стих. Друго ме впечатли доста силно от това, което колегите ви казват, макар и анонимно. В момента началниците, които са на ръководни позиции, нямат смелостта да поемат отговорност. Те стоят там, за да си вземат заплатите. Това също не е нещо ново. А... Тоя проблем се задълбочава много сериозно в времена точно като сегашните. Политическа нестабилност в страната, не се знае кой ще е следващото. Когато един министър идва, друг отива, трети босменя. Плюс задълбочаващата се полит... политизация на едно деполитизирано по закон ведомство. Като съберете тези неща и получавате ефекта на снишилия се ръководител, който просто чака да види кой ще бъде следващия, който ще разполага с бата му. Вижте. Това, което казвате, е много съществено. МВР е по закон е деполитизирана. Факт. А вие в момента виждате силна политизация. Разбира се. На И тя слиза до все по-низко ниво. Защо? В а. Очевидно, в някои случаи МВР е... Как да кажа, добър начин да се прави политически пиар. Вие го виждате като журналист. Към кого отправяте това обвинение? Отправяте ли го към сегашния министр Иван Деме? Не коментирам сегашния министр, ще ви кажа защо. Само преди три дни във вашия ефир един бивш депутат, член на комисията, парламентарната комисия по вътрешна сигурност и обществен ред, заяви, че политическото и професионалното ръководство на МВР се появява в комисията, за да бъдат изслушани и казват, че по турската граница всичко е перфектно. В същото това време нашата организация, в която членуват една четвърт от служителите в МВР, от години твърди, че съвсем нищо не е перфектно по тази граница. Очевидно обаче въпросният бивш депутат е предпочел да повярва на политическото и професионалното ръководство, макар че малко по-късно той заяви в прав текст във вашия ефир, че видите ли ръководители на служби за вътрешна сигурност, за вътрешен ред, за обществена сигурност, ще калкавят и лъжат пред парламентарна комисия. Това е ужасно. Ако не е вярно, е ужасно. Вие вярвате ако ли на министър е Демерджиев? Ако е вярно, е още по-ужасно. Ами вижте, ние вече не вярваме на политици. На никакви. Много отдавна, да. Не и докато само говорим. Вярваме, когато видим реални неща, когато чуем конкретни срокове и кога да видим, че нещата се изпълняват в поставените срокове. До тук ние основно си говорим. Говорите Като... ли си с министър Иван Демерджиев? Не бих казал, че е достатъчно. Искате ли оставката му? Хм. Оставката на един министр не решава проблема след една оставка. Проблема си остава. Дали следващия ще реши проблемите? Много съмнително. В МВР има Афоризъм по този въпрос, Кажете. да не се радвате да твърде много на малко пресе и на нов началник, защото не се знае точно какво ще се получи в перспектива. Ще продължим с вас, но господин Николов, в края на август, 20 и някой беше август, министър Демерджиев обяви война на мигрантите, на хората, които търгуват с мигрантите. Три месеца по-късно, равносметката каква е? Вижте, това, в смисъл, министра да обяви война на мигрантите, да, как се казва. На това... трафикантите на мигрантите. Окей, okay, да. но той, да. той това работи. В смисъл, е необходимо да декларираш, че ще обявиш война на, на трафикантите или на мигрантите, защото работа на МВР е да възпира мигрантите от една страна и от друга страна да разследва каналжиите или трафикантите да извършване тази дейност, за която получава съответното заплащане. Има обективни причини за тази ситуация. Има едно, как да кажа, нагнетяване в момента и то е следствие от мигрантския натиск, който достига размерите на 2016 година, когато имаше особено голям поток от мигранти към Западна Европа. Ние сме транзитна страна, наистина. Тези мигранти не остават в България. Затова имаме напрежение и по южната, и по западната граница. Сега, големия въпрос е защо Мевере обаче дава жертви в борбата с, така, това, с това, това мигрантите. Това, това, това е друга тема. Истия които продължават по 100 км. Как е възможно това? Ами, вижте, това означава, това означава, че този проблем е бил неглежиран дълги години. Министр Демерджиев, онзи ден каза пак в парламента, че гражданите полицаи не са получавали ново оборудване от 7-8 години. В момента в парламента има трима бивши вътрешни милисти като депутати. Би трябвало те да са запознати с тези неща. След инцидента, след смъртта на двамата полицаи в Бургас, в Едюмен се оказа, че в МВР няма протокол за възпиране на автобуси микробуси, коли, е, които возят няма мигранти. Няма протокол на възпитане. Ами, значи, значи, Вчера 10, 10, гледах, 10 имаше такава показна акция а, на доста областни дирекции на МВР. Как се развива лента с шипове и как се така, спира Така, Това, което казваме, казвам че 10 години този проблем е бил неглежиран от ръководствата на МВР. И чак когато се получи един инцидент, тогава се сетиха, че трябва да има подобен протокол. Мисля, това е абсурдно. Това просто е абсурдно смисъл. От толкова години този проблем да е належащ, от толкова години този проблем да е изследван, ако изобщо е изследван, защото аз имам съмнение за това. И, и, и в един момент, чак когато се получи смърт, чак тогава да се задейства. Смисъл, това не, не, не показва някакъв особен професионализъм. Но другу. това ли е проблема, който той не подсказа, господин Попов ясно го сложи на масата и го артикулира, че политическото ръководство на, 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 на това министерство през годините се занимава с политически пиар, а не с тази съществена, същинска част на, на, на работата, която трябва да се занимава? Еми да, смисъл такъв, че наистина. Персоналното ръководство на МВР е това, което трябва да извърши всички тези неща. В будна кома ли е Мевере, както каза главният прокурор а, Иван Гешев преди няколко дни? Главният прокурор Иван Гешев си прави и той а, доста странен пиар на гърба на полицайите. Имах а, по южната граница и по западната граница, изобщо и в страната, а, се вижда как, колко много и какви усилия правят полицайите, които са на терен и не му прави честно нали, да прави такива изказвания. Още повече, че а, в голяма степен разследването е под ръководството на прокуратурата. И ако трябва да стигнем малко по-далеч, примерно а, сириеца, който беше обвинен в а, трафик на мигранти в Бургас, който е виновен за смъртта на двамата полицаи, тази, а, тази седмица получи условна присъда. Точно за каналджийство. Ословна присъда е получил, защото той е сделка с прокуратурата. Очевидно прокуратурата не може да докаже вината му по а, стандартния съдебен процес и поради тази причина изключва разделка, предлага сделка. Предлага сделка. Естествено тази сделка а, получава условна присъда. В същото време главният прокурор иска повишаване на наказанията за каналачиство на жаргон казано. А, и, и това е. Някакъв нонсенс. Да, същото, между другото, поиска и самия министр на вътрешните работи промени в наказателния кодекс, завишаване на наказанията, иземване на колите, с които превозват мигранти. В и така една, и така. една знаменателна реч на адвоката Доковска тази седмица, тя нарече много точно примитивното разбиране, че повишаването на наказанията ще доведе до намаляне на престъпността. Това научно е доказано, че не е вярно и статистически. Че няма такава взаимовръзка. Няма такава. Има, има взаимовръзка, когато а, се прилага закона, когато има ефективни наказания, те довеждат до а, превенция на престъпността и да, съответно до да наманят на престъпността. Безграничното увеличаване на наказанията не води до нищо. В смисъл, а, и 20 години да има в закона да пише, че ще на един на мигрант, ако този закон не се прилага, ако няма достатъчно. А, а, разследвания, а, ефективни доказателства за председа, това няма абсолютно никакво значение за никой. Точно обратното. Престъпници се стават по-нагли, защото очевидно, че закона не се прилага. Господин Попов, в Будна Кома ли е а, министерството? О, не. Аз ще се съгласа с това, което чухме тук. Защо? Не. В това министерство има страшно много хора, които желанието и намерението има да си вършат както трябва работата. Друг е въпросът е какви са възможностите да го правят. Благодаря за много точната дума неглижиране на проблема. Не е като нещата да не са изследвани. Изследвани са. Очевидно не, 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 не няма ефект. Комен, комен, коментирани са. Говорено е за тях и до тук. Резултат няма. Ама защо? Вижте, защо? вижте. Защо? вижте, вижте. Самият факт, че 10 години след началото на този натиск по южната граница, и след 10 правителства, които се опитват, да кажем, да го овладеят по някакъв начин, 10, това, което в момента управлява 11-то, 5 служебни кабинета и 5 редовни от 12-та година до сега. Факта, че все още се опитваме да запушваме дубките по тия граници с командировани служители от други структури, означава, че проблема категорично е бил негрижен в продължение на 10 години. Вижте, това е, това, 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 трафикът на мигранти е организирана престъпна дейност. Разбира се. По, от, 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 тази, от тази гледна точка. Uh, ние не можем да чакаме uh, един, един автобус да тръгне от Бургас, нали, uh, да стигне до, до Виден или до западната граница. Разбира се, това, това са технически неща. В смисъл, има, има достатъчно uh, възможности това да, да, да не се случи и да бъде спряно. Организирането на, на трафик uh, означава, че в, тази, в разследването на тази дейност трябва да се включи ГДБОП, uh, трябва да се включи ДАНС, ако щете, трябва да се включи Националната разузнавателна служба, защото част от дейността се е извършва на друга територия. Тоест това са общи задълбочени да усилия. Че на... В тази престъпна дейност става дума за много, много пари. пари. Факта, че, че задържат все повече чужди каналджии, означава, че в тази, смисъл, че тази дейност има страшно много пари и интересът към нея идва от друга, от доста места. И също с ние а, в един момент се превръщаме в а, хъп на а, трафиканти на, на мигранти. Отделно от това, че това, излучи... това, това се експонира, част. ако щете, ако вдигнем малко поглед на тези неща, а, от причи, една от причините а, да, да, да има опозиция към приемането в Шенген, е именно този несправенето с мигрантския натиск. Да, нещата са логично навързани. Господин Попов... Понеже питате защо. Ами, Единственият разумен отговор, до който бих могъл да стигна, е липса на политическа воля. И аз не напразно споменах какво говори тук, във вашия ефир, преди три дни бивш народен представител, член на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред. Има един начин нещата да започнат да потръгват. За да започнат обаче да потръгват, е необходим консенсус между обичаните от всички ни господа и дами, които седят и работят в парламента. Вижте, законодателя не е просто автор на закони. Народното събрание по Конституция и както ни е било заявявано и на нас в прав текст, това е гражданския контрол върху работата на МВР. Ми той ма е липсва. Моля ви за кратък отговор. Вътрешният министр преди няколко дни каза, че МВР се чисти, че там те като здравителни процеси. От какво се изчиства МВР в момента според вас? Задължително е изчистването, доколкото е възможно, защото 100% никой не е ликвидирал корупцията по света, но задължително е опитът да се потиснат корупционни практики в МВР. Задължително е МВР да започне да се чисти от хора, които нямат необходимите професионални качества и говорят далече не само и определено не само за служители, които работят на улицата. Добре. С една дума, какво искате от Иван Демерджиев? Ясност. Прозрачност. Конкретика. Ще получите това толкова от него на тая дата. Това искаме от него и между другото чакам с интерес една среща, на която сме поканени след 3-4 дни, 30, за да чуеме точно тази е конкретика. Не я ли чуем и не се ли убедим в последствие, на база резултати от тия приказки, които ще чуем, смятайте, че доверието ни към този министр окончателно ще бъде ще замине в небитието. Не, че сега е много голямо. Тоест 30 ноември е една критична дата, на която ще решите какво ще правите. Ще решиме в обиятел имате... дни след това. Не точно на 30, но 30 е наистина доста критична дата от тази гледна точка. В каква посока ще бъдат насочени след това решенията ни и това, което обмислям. Добре, мисля, че бяхте ясен. Благодаря ви, господа Йово Николов и Валентин Попов, гости на тази събота. А ви останете с нас. Само след рекомите ще тръгнем последите на поредните промени в изборното ни законодателство.